И здравейте на всички! Сега ще покажа работата на приложението eHugger Windows Emulator. Но то понякога така бъгва. Първо, това е реален Windows Emulator, който може да се ползва. Първо ще видим това на приложението Firefox. То е компютърно. То така понякога дълго зарежда. И сега Firefox бъгна. Чакаме още малко. Ето го. Сега ще отидем на един сайт, само да покажа как това работи. И да, то работи. Нищо, че сега е така. Да, по принцип работи. Ето сега ще отидем на някакъв сайт. Ето, за сега ще го затворя. Защото е много тежи. Второто приложение, което работи добре, е Steam. Но той не работи много добре, само може да се видят игрите, не могат да се свалят. Но иначе работи. Ще го пробвам още един път. Да, сега вече работи. Сега би трябвало да се включи. То дълго става, не трябва да се чака. Най-накрая. Да. И той се пусна с акаунта ми. За съжаление, ако се опитаме да пуснем някоя игра или да инсталираме, се появява тази грешка. И за да се спре Steam, трябва да се затвори самото приложение. И то понякога бъгва.
И третото нормално работещо приложение е Photoshop. Да, стар Photoshop, ама работи. Може принципно да се свали от Google Play Store мобилния Photoshop, но той е много урязан. А този работи. Сега ще покажа как работи. Без клавиатура и мишка не може да работи нормално. Ето, сега ще отворим една картинка. Ето, най-обикновена картинка. Сега ще изберем, примерно, да рисуваме. И преди работеше. Сега не знам какъв му е проблема. Да, но като снимам може да не работи. Да, иначе работи. И това е по Photoshop. И това има много други програми, които могат да се проверят, като например тази, но не работят много добре. А някои въобще не работят. Не работят приложенията, които искат DirectX 3D. Довиждане.